Здравейте, драги зрители и слушатели. Трите капии са отново на линия. Включваме се от Сърбия, Белград, за да предадем награждаването на Крис, който печели турнира за начинаещи. Честито, Крис! Благодаря ви. Това е твой първи турнир. Точно и така. Първа купа. Отлично! Да. Разкажи първо как ти се стори турнира, доволен ли си и какви са твоите впечатления? Много благодаря. Радвам се, че участвах на този турнир. Имаше доста хора от много държави в Балканите и съответно аз участвах в 3 от турнирите. Така. Първия ден ние дойдохме в сряда, но в петък участвах в двойки начинаещи и с Олга участвахме на полуфинала, което беше доста зареждащо. След това на основния турнир имах леки проблеми. Първите 3 мача, понеже ми бяха първи 3 мача въобще на какъвто и да е турнир. Но в един момент се окупитих и направих 3 победи. И направих цели 3 победи. Браво. След това днес много спонтанно реших да се включа в турнира за начинаещи и го спечелих. Браво! И това в общи линии не беше нещо много страшно. Разбира се, има много тръпка, особено в първите матчове, затова много помага човек да се окупити. Така че препоръчвам турнира в Белград, защото наистина човек има възможност да играе 6 матча в основния турнир, без да има значение дали ще победи или не. Тоест просто е супер като тренировка. Тоест ти смяташ, че това е един турнир, който е хубаво един начинаещ играч като те да участва, защото първо има 6 гарантирани матча, което за първо участие и първи сблъсък с така чуждестранна публика и голям турнир е добре. И второ, много различни участника, с които може да обмени опит. Точно хората бяха от различни нива. Личиш, че има някои, които са доста силни, но имаше хора, които също идват или за първи, или са били още само на някакво други турнира, т.е. не е нещо, което е непреодолимо. Не, наистина, просто ми стана супер интересна спортната табла и просто човек като малко поговори с други хора, които са играли вече и наистина почва да разчита как се играе играта всъщност. Има много повече детайли. Да. Добре, Крис. Благодаря ви наистина. Благодаря още веднъж. Тази чест. Чудесно начало, отличен старт. И за нови срещи. Зрителите и слушателите на Трите капии. Всичко добро, поздрави!